Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto, намираща се в град София, ЖК Младост 3, улица Доктор Атанас Москов номер 2, ви представя този абсолютно перфектен, както технически, така и визуално автомобил, а именно Audi A4. Автомобилът е нов внос от Швейцария, на абсолютно реални 205 000 км. Двигателят е двойка турбо, 225 конски сили, 4x4. Автомобилът е изцяло S-Line. Биксенонови завиващи фарове с дневни LED светлини, плюс система за тяхното измиване, преден заден парктроник плюс визуализация, халогени, алуминиеви джанти 18 сола с много хубави гуми Pirelli 21 година. Рейлинг. Ето го и вътре. Електрически огледала и стъкла, като огледалата са с подгряване и прибиране. Памет на седалките. Салонът е Recaro. Ето S-Line. Изцяло електрически, като е съчетан с кожа и перфорирана обърната кожа. Мултифункционален волан с пера за смяна на скорост от волана, автопилот, автоматични фарове. Сега го показвам и отзад. Фабрично затъмнени задни стъкла, подлакътник отзад, както също така има и подлакътник с къп холдъри отпред. Багажникът е електрически. Ето я шторичката си му е тук. Също така и резервната гума с целия набор за нейната смяна. Тук от тази страна. Автомобилът е с keyless. Навигационна система, автоматична скоростна кутия, система Auto Hold, старт-стоп система, двузонов климатроник, подгрев на седалките и тук е управлението на цялата мултимедия. Само да штракнем колана. Автомобилът работи абсолютно перфектно. Ами от нас е това. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!